Исках да направя това клипче, за да покажа, че не е важно само как е отглеждан един плод, но и къде. Това е домашно отгледана ябълка, без никакво третиране, без пръскане, без торене, в двор, в замърсен район около София. Гледайки от тази страна, всичко изглежда нормално, имаме си паяжина, има точки, които са съвсем нормални и те не ни притесняват изобщо. Не е симетрична, както са ябълките, които виждаме в магазина. Може би има неправилна форма. Тук има по-тъмни осветявания. Това е добре. Всичко изглежда както трябва. Може да имаме и черви. Не е проблем. Напротив, знак за чиста храна. Но от долната страна на ябълката и по някой път от страните. А това, че е сбърчкана ябълката, е защото е консервирана през зимата. Нормално е ябълките и крушите, когато се консервират през зимата, те отделят един фин слой, като парафин, върху кората си и това им позволява да могат да изкарат зимата. Така че този фин мазен слой не е никакъв проблем, това е съвсем естествено. Това, което е притеснително в случая е, че от обратната страна виждаме тази черна субстанция, която е възникнала най-вероятно благодарение на смогът, който е около София и над София. Когато пада дъжда, от въздуха се измиват изгорели газове, прашни частици и други неща, които са отделяни от автомобилите и не само от промишлените производства. И когато пада дъжда, той ги обира от въздуха и попадат върху плода. Това, което виждате тук, е вследствие на това, че капката се оттича от тук и пада на земята. Плода е така. Оттича се, пада на земята. Виждате, ето тук линия. Доста ясно различима. Плода може би е бил наклонен на така, когато е зрял, когато е бил на дървото. И следователно тук водата е депозирала частиците, мръсните частици и е паднала надолу. Сега, тази ябълка не е мита, но ви уверявам, че ако я измиеш, ще е абсолютно същото, защото тези частици не подлежат на измиване, освен третиране с препарат. Те не се свързват с водата и пробвах преди известно време, преди няколко часа да измия една такава ябълка, не стана. И ето какво се получава, когато прекарам остър предмет по ябълката. В случая нож. Ето това е следствието от само една бръзда. Сега, ако искаме да почистим някаква минимална част от ябълката, просто за да видите каква е разликата, ще направим ето така. Излезнахме от фокус, ето така. И виждате как тези неща остават по нощ. Ето го. Виждате за какво става въпрос. Ето това ще бъде изядено, ако ние захапем ябълката, която е отгледана по абсолютно екологични иначе критерии, като изключим замърсяването на въздуха. Затова казвам, че е важно къде е отгледан един плод или което и да е растение. С черешите ще се получи по същия начин, с вишните ще се получи по същия начин и докато ние имаме лукса да обелим ябълката, ние нямаме лукса да обелим всяка череша, която изящаме.
Ами да, това е. Мислете откъде се взема храната, която ядете. Не казвам, че храната, която е комерциално произведена, е по-добра, но не казвам и, че е по-зле. Всичко зависи от ситуацията. Край.